голямо купардисване с щуки, пастърви и още нещо. Айде! Айде! Как я видях тук да врага точно? Така го лапна. Отново канивал каротел. Трета! О, та голяма. Голяма, отново каротела. Та водичка вече и кеф е доста по-голям. Еми, оцелих им силикона. Бати кефа тук, като бръга го отнаме човек, скочи извън водата направо. Това е огромна риба. Това е сетра, точка пара е сетра, е сега затъмнела. Давай, точки е. И си извади сама, браво. Е, бати големата беше това направо. Е така с отворено остава видех пред. Опет! Ето я. Здравейте, приятели! Ако за първи път попадате в този канал, аз съм Ванко и моята мисия тук е да ви показвам всякакви интересни и полезни неща, свързани с риболова, но също така и да ви забавлявам и да споделям риболовни изгледи. Ако сте фенове на риболова и съдържанието на канала ви допада, съветвам ви да се абонирате от бутона subscribe или абониране долу вдясно, а от камбанката до него задължително изберете да получавате всички известни. Само така видеята ми ще достига до вас със сигурност. Днес с тези отново се намираме в страхотния комплекс за спортен риболов край град Годеч. Мислим да ловим и пастърви щуки, но този път ще наблегнем на щуките. В гьола с щуките са пуснати нови попълнения, като този път има и доста по-големи риби. А ако имаме късмет, може да хванем и някаква друга по-различна риба. Носиме много такъми, аз лично си нося два, и спинингов, и кастингов. Кастинговия е пръчка Тело Full Range C68M с мултипликатор Shimano Metanium и Braid 1.5. Спининговия е пак Тело Full Range, но Medium Light вариант до 14 грама с спинингова макара Diva Certec 2500S и с доста по-тънко влакно 0.8. Примамките, които ще използваме, са предимно силикони, основно заради единичните купки, за да не нараняваме рибите. Водоемът е много добре за рибен, има вече голямо количество щуки, а в гьола с пастървите има вече и така наречените сьонгови, големи американки, които ги пуснаха преди малко и още са леко не са в час и не знам дали ще кълват днес. Но има и от предишните пастърви, които ще си кълват със сигурност. Долу в описанието ще сложа линкове към това страхотно място. Спортен риболов Годеч, като има няколко басейна, в които има различни риби. В два от басейните се пускат пастърви, в третия има штука, сом, есетри, дори има екзотични риби като веслонос. А сега нека не губим повече време в празни приказки и да започваме. Е, забрих си очилата. Айде да се вържем и вземеш очилата, мърце. Как кажеш, аз трябваш лова с мухарката и с спининга и ако хване повече от мене, си обръсвам бърдата. Така съм го намислил. Днес с нас е моят добър приятел Гари Бозаров, който почти премина от темната страна и вече лови само с мухарка. Така че риболовът ще бъде много разнообразен. Освен спининг и кастинг, ще има и мухарски такъв. Ако ми остане време, мисля да помятам аз малко с неговата мухарка и да се опитам да хване някоя риба на суха муха. Пробваме малко на силиконче. Я да видим Аджи Рингър дали ще лови пастърви. А? Браво бе. Гари ги мори се тук да ги трепа с мухарката и ги изби. Направо. Ай, почвам ядеш да метна, че ме мързи да си разпъвам моите. Тогавате, ей е там бе. Аджи Рингър, Аджи Адър, Мадър. Motherfucker. Хуири, борбени. Ботаме направо. Купърдисва. Тук да пуснем сега да паднем малко в водата. Тук миличка. Леко закачена. Те не са като штуките. Бие се до последно мама и бебе. Айде миличка. Гари, я покажи някакво люпене ли има? Да, има хач. Люпен е специално хач. Мърджере. Хач, не дадеш после някой мърджер. Мърджере. Трябва да те поканим на гост, те напием да подариш някоя друга. Клинк хамър. Някоя друга муха. Ма едва ме нави. Тишто, его е тихо риви. Да, бе, аз с него. Ще става, бе, нашо. И то ли стана мухар, бе? А, не, бе. Ей, това мухарата не е му отърване от вас. И сега ще сложа един кик-трик в млечно-отровно, млечно-зелен цвят. Пастърите съм сигурен, че ще го хрускат като бомбонка. С нова мъничка, конусовидна главичка, за да изтрия вътре в силикона. С
имаме вътре силикон. Ето, сега тук няма закачки. Това отзад. И сега виждаме дали ще хванем някоя риба. Аз мисля, че ще хванем. Те ще са бегал, Люс, тихва една макара да бладисаме с нас. А той ми каза, да. И да дойдат ще ти се напиваме после. Тук. Значи бързам да разглуба. Да не губим време. Дърпа две. Охо-хо-хо. Кука без контра и рибата си заминава. Малко мухарствам. Попробвам да фана някоя риба с нагари мухарката. Гари, сори, ама една риба да фана, само и ти я дам. А? Да, една риба да фана и ти я дам. Вече 3-4 изтървания било меката. Много готино съм е това, че става мухарка. И тя тая горе долу, като моята стегната. Даже моята май е по-твърни се струва. Много готино. Е, удари ми под водата. Е. Под водата. Е, чисто. На потопена, да. Видях, че тръгна шнура. Интересно, че последната риба под водата взе. Дигат се, ама, да. Оп. Е, добре бе, добре бе. Ще вадим с ръце, не мах на кърата. Ей, яде само си кип. Е, не, ясно. Оп. Оцелим кепа. То малкият всички напри мухари ще ни направи тук. То много студено вече. Е, видя ли я къде? Гледай. Е хубава. Е, избега. Дойде след това, значи след силикона. И беше добра, не беше... Да бе, дойде тук до брега. Оп, удари. Айде. Айде. О-хо-хо. О-хо-хо. Да, плъва. Ей, кепа не взехме. Охо-хо. Обаче с тази въйца ги приключваме. То кеп много малко, дай вземем се види. А тя малката, че аз ще хвана с ръка. Заеби, заеби, аз ще хвана с ръка. Ооо. Е, малко. Ей, как лошо е на лапала. Чакай, ще хвана с ръка. Заеби, ще хвана с ръка. Добре го е инфилирал. Е, такива хубави штучки, може дори и децата да хванат тук. Лесно е, няма закачки и сега да пуснем, след като е пръснахме с антибиотик. Айде, мечка. Силикончето, Savage Gear, Cannibal Carotel. Ей, майко, тук каква голема. Имаше за малко да удари. Е, бати големата беше това. Направо е така с отворена остава, видех пред. Оп, ето. Ето я. Охо-хо, охо. Охо-хо. Та е малко по-добричка. Охо-хо, та отвънка поне. Закачена поне няма се такова. Охо-хо. Охо-хо, котьо. Отново Cannibal Carotel. Малко по-хубава риба, я е там ще извада. Кастинговият тъкъм ги приключва за... с затегнат аванс. Чакай се още бойцата някъде на земята. И отново Carotel-а с много лека главичка. Става бойца. Малко скучно, няма аванс, авансът е беззвучен и ги вада много лесно и бързо. Сега ще взема Full Range другия, който е Medium Light. Трета! О, та е голяма. Та е голяма. Охо-хо, остри бойца. Охо, това е голяма. Голяма, отново Carotel-а. Та е доста по-добра. Охо! О, много добра риба.
Добре, ще го дам сега този свикол на тебе, ще дам и бъде спотиш. Много добра риба. Еми, оцелих им силикона. Да дигна. Чай сега ще се тръсне много гадно. Ева да ти покажа как се държиш тук най-безопасно. Е, тук се фаща за капака, виж, не е крилото. Ага. А е тук, е така, виж. Да, да. И по никакъв начин не нараняваш. Даже може и да премериме я. Е, то метър малък бе, дебе. 75 см. И ето, приятели, 75 см се оказа рибата, значи 2 кг и половина, може даже повече да е. Айде, миличка, бе. Е, бати кефа, тук до брега го лъпнаве човек, скочи извън водата направо. На джърко. Бати яко. О-хо-хо. Там се скочи екстра. Еми, снимах. Сега дали сте видел как го лапа, ама много яко точно. Буквално с водата и се зна го лъпна. Еми, той по принцип е пулаш, обаче като го засилиш на газва на... Е, сега ще видиш. На 2-3 педи, нека. Това джър колко штук имам на него. Кастинг такъв, обаче с Full Range много лесно ги приключва и ще взема Medium Light, другия Full Range, който е до 14 грама с спинговата макара, да има малко аванси, има аванси, че тук и аванс е беззвучен и ги вада като малки рибки. И ще пробвам вече и някоя друга примамка, ще дам работещия каротелна точка да фане тя, взимай това, мятай го това. Бавно пускаш го до дъното и много бавно го въртиш. И като ти изпердаш и засичаш яко. Пропадания и леко придръпва с върха да правиш неравномерно, защото тя го следи и всека неравномерно се кара да атакува, иначе ти долу в краката тук. И от време на време забързваш, нали, защото тя е страх да не го изтърве и лапа като забързваш. Ела, точки е! Това е огромна риба! Това е десетра, точка пара е сетра, е сега затъмнева, затъмнева, давай, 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 точки е! Точка пара е сетра! Чакай сега, бавничко, лекичко, лекичко, сега ще извадим, дай един кеп да намерим. Сега ще изкараме. Сега ще изкарам. Давай дай, дръжа дай. Давай снимка, трябва ти направя със сетрата за тъмнела. Давай дай, давай. Тя е изтърмачена отстрани. Нищо няма значение, айде, сега панава си. Е, пак се разминава. Чакай да, чакай, сега ще оправим да няма страшно. Чакай, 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 чакай. Дигни нагоре върха, дигни нагоре върха. Ще така не се правиш, ще ти... Отхлави малко аванс. Отхлави малко аванс. А така. А така, а така. Малко го стегни, леко, леко го стегни. А така, дай, сега леко. Сега с върха нагоре дърпай. Назад... Абе, дигни си ръцете нагоре, бе. Не се паникьосвай, не се паникьосвай. Тя подърпа много, бе. Стани право, стани право. Реших, че е штука. Абе, тя по-голема от штуките, виж как дърпа. А, така, дай, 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 дига нагоре върха, да теглия, да теглия, теглия. Фани тук въйсто присия в лаките, в лаките се опри. В лаките се опри. Положи го така. Не е пуснато изобщо. Еми, що не си го пуснал? Много купърди са. Дига, айде, дига, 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 дай, насам, дай, дай, дай. Чакай, тук ми я докара, ти трябва ми я докараш. Дигни нагоре върха сам. Дига, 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 дига. Дай, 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 дига, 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 тук е карика кеп. Тя тази дърпа, бе, няма да я щупи, бе. Дига, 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 дърпай, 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 фониш пулата сърка и дърпай. Здраво ти е влокното достатъчно. А, така. А, така, чай сега, така, че има, тя не се е даже закачила. Здраво те! Ева сега да снимам, още и въйстата снимаме. За опашката с тази ръка, а с другата ръка, не бе, не, с другата ръка е подфани отдолу. Чакай да, чакай да. А, така, а, така, браво. Ето, приятели, теди, каква е сетър фана и си извади сама, браво, ево ба. Айде още една снимка, айде релиз бързо, айде. Чакай. Бързо релиз. Чакай да не се релизна. Падай се релиз би ти, да се приключва да оставам ерген. Айде, мати, дей. Как я видях тук до брега точно. Как го лапна. Охо-хо, охо-хо. Как го лапна, баш до брега. Баш до брега го нацепи яко. С тази въдичка вече и кеф е доста по-голям. Е, тук ще извадим.
макар че рибата не е много голяма. Айде дръпни един рънде. Обаче тая на лапа кофти направо ми го взе. Взе буквално до врага и видях страшен кеф. Първо причука няколко пъти усетих и бех сигурен, че ще удари, ако продължа да упорствам. И продължих да упорствам и тя се удари. Е, тук ще извадим на равничкото внимателно. А, чакай да извадим. Ох, много лошо е на лапа от тази. Гари ще трябва да донесе покер. Еми най-добре, да. Айде вече да пускаме. Айде меличка, малко кофта се закачиваме. Тая риба. Че при штуките много работят твистери, защото позволяват по-бавна проводка, с по-малка тежест разиграват се от по-малка тежест. Ще да иска по-голяма тежест, за да се разиграе хубаво. И твистерите са много резултатни. Противно на риболова на бяла риба, където се лови с по-големи тежести и шадовете че ли повече работи и предпочитат. Виж тук като особено за плитки водоеми, твистера е много резултатен. Ето са тази риба проследи шада, но не го взе, защото не мога да забавя толкова добре и не мога да правя толкова дискретна проводка на едно място. И ето още штуки сега ще пуснат. Гледайте какво става. Врива штуки, гол и малко да се ще фане. Ай, майка ти! Не го на лапа добре. Не го на лапа добре. Не че ги зъбите. Виж, тук с мухарка, браво гари. Нямам гледка се на бодоха и малки неща. И добре, че извън остата почти. Черта сме някакво в стримера. Малка имаш тук. Дай. Браво. Я ви на стримачето. Това не е толкова малко. Хубавото е, че са по-клоп. Е, го стримачето. Много готно стримачето. Ти ли си го връзвал? Да. Браво. Тоя път е добро. Е, не ще ги има, бе. Охо-хо! Добре, добър завършък. Шеста штука. Сега! Ей така, приятели, затапихме с по една последна штука. Гари успя да извади и то една след някои изядени стримера. Тая се беше закачила леко странично и не можа да му изяде и този стример и успя да извади с мухарка. Което си е постижение, штука с мухарка. Другия път ще ги тествам и аз мухарка. И това беше от нас до следващия път. Гледайте видеото, които ви се показват с двете страни. Абонирайте се за канала, който не сте го направили. Бъдете здрави и до скоро!